Здравейте и добре дошли в новото ми видео. Днес се намираме отново в Алания, Турция. С моята мама и нашата приятелка. Този път сме само по-женски. И сега ще ви покажа един много интересен хотел. А именно Майлом Luxury Hotel and Resort, който се намира в Окурджалар. В това видео ще направим пълен тур на хотела, ще разгледаме стаите, басейните, плажа, ресторантите, храната и вечерните забавления. Ако планирате почивка в Турция, това видео може да ви помогне да решите дали този хотел е подходящ за вас. А тези дами, които видяхте, бяха моята майка и нашата приятелка. Нека започваме. Приятно гледане! Ето го и входа на хотела. Още отвън сградата изглежда много модерна и стилна. Като влезете вътре, първото нещо, което виждате е огромното лоби. Интериорът е много елегантен. Има огромни прозорци, модерни мебели и приятна атмосфера. На рецепцията персоналът ни посрещна много любезно и процесът по настаняване беше бърз и лесен. Нямахме абсолютно никакви проблеми. В лобито има и бар, където гостите могат да пият кафе, коктейли или други напитки. И просто да се отпуснат на невероятната гледка от терасата на лобито. Сега ще ви поразходя, за да видите какво има в хотела и от какво можете да се възползвате. Както виждате, това е фризьорският салон на хотела. Много добро обслужване, много сме доволни. Ние вече се възползвахме от техните услуги. Моята майка се направи микроблейдинг, а нашата приятелка баляж, и кератин, който наистина много добре се получи. На този етаж е входът за спа процедурите, спа зоната. Също така има бар, който ви е на разположение 24 часа отворен. Също така има и сладкарница, където можете да си вземате много приятни и вкусни десерти. Ето, както виждате, това са десертите. А сега ще ви покажа спа зоната. Ето, както виждате, много добре и стилно обзаведен. Много подбрани цветове, много добър интериор. Това е релакс зоната, а сега ще видите хамамът. Много голям хамам и много красив, много чист. Ето сега можете да наблюдавате. Хамамът може да го използвате безплатно. Също така и солната стая. Това е солната стая, а това е парна баня. И сауната. Има две сауни. А това са вътрешните басейни на хотела. В зимния период те се отопляват. Ние бяхме там 22 септември. Водата вътре се беше студена, защото не се използваха тези басейни. Хората си бяха навън. И за това, както виждате, има и джакузита. 4 джакузита. Но водата беше студена и не можахме да ги използваме. Иначе много приятно и красиво място.
много добри цветове, много цветно, много красиво, много добър дизайн. Също така и външните басейни, те се отопляват. Началото на април и май месец. Имате на разположение фитнес зала за тези, които искат да запазят своята форма и да се насладят на тренировката. И сега ще ви покажа ресторантът, основният ресторант на хотела. Това е закуската. Много храна по всяко едно време. Много сирена, много деликатеси. Много зеленчуци, салати, плодове, десерти, всякакви видове храна. Много сме доволни. Храната тук е на шведска маса и изборът е наистина огромен. Има различни видове салати, меса, риба, паста, както и традиционна турска кухня. Особено впечатляващи са десертите, има голямо разнообразие от сладкиши и торти. За всеки може да се намери нещо по неговия вкус. Както виждате, изобщо не свършват. Те са много на брой. Също така хотела разполага с 4 ала карта ресторанта. При 7 нощувки можете да си изберете в кой ресторант да вечеряте безплатно.
Една от най-интересните части на хотела са басейните. Тук има няколко различни басейна, така че винаги можете да намерите място за почивка. Основният басейн е доста голям и около него има много шезлонги, както виждате на видеото. Също така има и водни парзалки, които са много забавни, както за децата, така и за възрастните. Вътре в басейна и около него също има бар. Вътре е само за напитки, а около басейна, например снек бара, можете да се вземете и напитки, и леки закуски. Едно от най-големите предимства на този хотел е, че плажът е точно до него. Има удобен път от хотела до плажа и всичко е много добре организирано. На плажа има много шезлонги и чадъри, така че гостите да могат спокойно да се наслаждават на морето и слънцето. Има и бич бар, където можете да си вземете храна и питиета. А това, което виждате в момента, е снек барът на хотела. Той е в близост до басейните. За обяд може да не се качвате до основния ресторант, можете да хапвате тук. Както виждате, има си печен картоф пален, има си салати, има си скара, спагети, пица, бургери. Също много вкусно. От другата страна също така има и бич ресторант, откъдето също можете да си вземете нещо за плажа. Освен напитки, можете да си вземете и палачинки, сладолед, плодове, някакви закуски, чайове, кафета, студени, безалкохолни напитки, алкохолни напитки, коктейли, гофрети, каквото пожелаете. А сега ще видите невероятната градина на хотела. Толкова добре поддържана, с толкова много красиви цветя и дървета. За първи път виждам толкова много добре подбрани цветя и по цветове, и по красота, и по големина. Много интересни, най-различни видове. Чувствате се като в рая. Наистина много красиво, много добре поддържано.
Както виждате, територията не е никак малка. Хотелът е голям, 13 етажа. Също така територията е наистина много красива, озеленена много добре, с палми, с дървета, най-различни цветя. Плажа също така е много красив, с много фин пясък. Много мек, много хубав. Навсякъде е много добре декорирано. Имам хамаци, където ще можете да си почивате, люлки и места специални за снимки. Надявам се, че наистина много ще ви хареса, защото на нас много ни хареса и сме много доволни от хотела. Храната беше много вкусна и много разнообразна. Всеки ден беше различна. А това са шатрите, в които можете да отсядате през деня, но това е с предварително заплащане. Ето сега ще ви ги покажа отвътре. Наистина са много красиви. И който иска, може да се поглези и да си ги заплати. Ето това е плажа. Много топла, много приятна вода. Много шезлонзи. Партитата вечер бяха просто страхотни. Всяка вечер имаше парти. Жива музика. Най-различни представления. Много добро. А това тук е детският мини-клуб за деца, който можете да си оставяте децата преспокойно да си играят, а вие да се наслаждавате на плажа или на басейните в хотела. Ето, както виждате сега, това е една великолепна гледка. Ето, това са детските парзалки и басейни. Също така има и парзалки за големи и за малки деца. Аквапарк. А това е зоната, в която можете да си оставите децата да поиграят като детска площадка. А тази красота тук е бирарията, до която също има и възрастна жена, която прави гюслеме. Това е едно от най-добрите гюслемета, които съм опитвала някога до сега в хотелите. Предлагат с сирене, с картоф, с панак и с кайма. Вече вие си избирате какво да слагате. Но бяха наистина много вкусни. Персоналът е много Сега ще ви покажа нашата стая. Когато влезете, първо впечатление е, че стаята е много просторна и модерно обзаведена. Леглото е голямо и изглежда много удобно. Също така имате на разположение телевизор, мини-бар и кафе-машина. Мини-барът се зарежда редовно и включва различни напитки. Всеки ден се зарежда. Тук имаме и гардероб, както и сейф, където може да оставите ценните си вещи.
Банята е много модерна, има голям душ, хубаво осветление и всички необходими принадлежности. Everybody put your hands up in the air, party people, come on! Come to me, little looking! Arkadaşlar, hazır mısın? Here we go, here we go, here we go, here we go! Сега ще ви споделя и моето лично мнение за този хотел. Според мен, Майлом хотел е много добър избор за почивка в Алания. Хотелът е модерен, има хубави стаи, много добри басейни и директен достъп до плажа. Храната също е много разнообразна и вкусна. Като цяло атмосферата е много приятна и подходяща както за семейства, така и за двойки. Единственият минус на този хотел е, че минус за нас, може плюс за вас да бъде, но за нас беше минус, че през деня беше доста тихо и спокойно, докато ние харесваме по-така динамичните хотели, където има повече анимация, повече забавление, докато този хотел е повече за почивка. Но вечер наистина се заслужава. Вечер е просто уникално, много забавления, много партита до късни часове. И така. Надявам се това видео да ви е било полезно, да ви е харесало. Ако планирате почивка в Турция, този хотел определено се заслужава да се разгледа. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала за още подобни видеа. Благодаря, че гледахте и до скоро! Чао! Живи, здрави, леле, убаво е.